Няма значение. Още ще го качам в Фейсбук. Утре ще изляза. Не, защото Димитър да не ме извинява. Миналото, миналия имаше някакви проблеми.
Беше, да, може би, два часа ще е качен, може да си гледа там делегати, който си иска седи в фейсбука наша, да, на Локомотив. И то мисля, че излиза там в онова, ако е лъчено, излиза препратка. Ти беше ти ще отиде за нещо за тук да не е за. Yeah.
предлача. Да, видите ли, че тук пак също работа. Магазин, да видите, там са помпо. Също работа. Thank you.
Oh!
Копринек. Thank you.
Сега също трябва също кога свършват рекламите. Почва лайф. Чака бара. Сега ще изравним и... Там вече не ще има. Ако играта се промени, сигурно ще... Не съм много зле. Значи много добре терена, трябва да идва единствено друг два дена. Ако беше гостува, не било, ама те така са за... Те утре ще го разрават. Завъртяха, че... Що са на понеделник? Ха програмата? Аз не знам тази вечер, кой е първият матч? Топката отвори си място и има грамотно. Сот.
да, тия поредки са добре. Утре една поредка за целия матч, много добре ще ми даде. Просто пава сега. Пазове, паз, излиза ти сам срещу вратаря, ти излиза и мама му спадай! Тук още като отне топката, като направи този финт, седмицата, който няма да му излиза, готов беше на ръба преди засадата, трябваше просто да му пресече да му пусне вдолу, че не излиза сам срещу вратаря. Те не мога да я пуска така. Никак не мога да я пуска, аз какво ти кажа? Това е, аз не игра в FIFA, аз на PlayStation, аз го мисля някакви такива, но да не играта, ама... Глина голата ми е служила. Родих ми, браво! Промениха малко играта и една да се почувствах. Да, но сега пак трябва да променя чувствам. Цял матч, цяло полувреме се подават отзад, колкото се подават с велосипедите, но ти я вземат една топка и става... играта. Пас, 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 пас. Как ще му дадеш така? Не е истина. Иди му иска, иди му иска, отмири му. Вече всички са прибрали. Това е хубаво вече. Thank you.
А други няма кой да реши. Много добре. Ни добре, ама никой там. Измами го кцал. Добре го направи, хубаво. Си е толкова. Си е толкова. Сов, ти утре към колко се ходиш да раздаваш акредитации? По принцип към колко ходиш? Някъде към 6 часа ще отида. Ние кога ще идиш на стадиона? Кога ще излизаш? А 8 часа излизам. 8 часа ли излизаш? Да, 8 часа. Значи 8 часа, това при тебе ще оне малкият образ дългата коса. Да, виж. Ще ти се обада по телефона, ти е в тебе, не? Да, да. Ще ти звънна, защото утре ще се придвижвам в 8 часа. Няма да мога да дойда по-рано. Просто да я вкарам, искам да я вкарам вътре колата, да мога максимално бързо да скача, да хвана за гребката. Даже ако искаш на вижда, да умърна да пиша. Да, всъщност. Утре да списам. Аз ще дойда с това, ще дойда с Мерцедес. Ръзо. Да. 3080 МА. МА. Не мога да се ли. Защото те ще са завлязли коли вече. Задния паркинг по-бързо ще мога да се предвижда догоре. Теничката е по-рано, аз се слагам на много хубаво място, ама... Пиш на кичупа и президентска програма. Къде да остава? Ще вземиш си и изхвърли гвинка. Сега че към вакал фас парли. Някой ще го намери тук. Скитниците ще го пуши. Сега това е добре, че е лифт. Кцепи. Ай вкарай, бе! Е, не! Лягате на шпагат и го не гледаш. Или му я пухаш между краката, или... Не, така, ама... Е, ма в интерес на истината, виж какви положения имаме. Просто време... Цяло по време чакам да...
слушаш младот картон на мене. Не слушай. Майко...
запил, обаче Адриана не е пушвала. Дълго е бъде, да, аз вънкам на всичко. Тя ще е много спрях себе, да бъде някакъв пан. Днес към агонки. Какво са нас твоите курсове? На 17 часа напредвам. Мазели ли часове, там де трябваше допълнително? Не, не съм още чакам. За сега почвам да се оправя. Много ме беше страх. Само почвам да се оправя. Ходих до милет, кушам и се почвам. Това само като го чуеш, шофьор няма да стане, разбираш. Само като чуеш това, още на кормоните ходих да милет, кушам. Ти няма никакви ситуации от нас, че мое. Ти трябва да кача с мен един ден цял ден да покажа да виж какво псуване пада. Ми да, че трябва да видиш какво става. Ти не знаеш, тя баба ми един път такова, ще да получи удар в колата. С един таксиджи, аз като някой викам, ще те без глава, мая. Викам, баба ми държи за ръката, викам, пусни ме. Викам, спокойно пусни ме. Пускам и пак, майка, шо, човек. Ой, вика, какво ми се правиш, малко, викам, слезен да виж, педерът. И баба ми, моля, псичице, с едно ще слезна. Аз даже няма слезна от колата, мая. Само ми е бил 3 годишен, се возил за столче. Значи, сами, колко е съгадно с Стоян Учков, снични кадри. Таз, постоянно се вози при мен, предимно. Сега аз като по-шо водим такъв фрилендър. Аз се сменя някакъв, който преди по-шо да взема. Един ден някой ме засича, но много ми е хвай, аз даже не го отразявам вече. Ама той присъствал хиляди пъти на отразяване. И той отзад на стол изравнявам с него, аз правя за това. Трябва по скоти. Пилираш ти бе, майк ти скоп! Стадаш ти готи? Ама, той един такъв тих, спокоен и ще бъде... И брат ми беше същия, той какво? Аз само се обръща и го гледам. Младши, какво време е? Ти ти добреш, той дядо ми му е забранил да псува вече. Той направо брат ми се побърква в нас с тия игри. А, да. Дядо ми почнал ми ги броя и сега беше пред тях две седмици там на вилата мен. Дядо ми му беше такова му викнал, той горе игра, има той крещи, ако е го викнал долу, му казал, спри се, нали се на другия ден почнал да ми ги брои. Днеска три пъти, днеска три пъти, по 3-4 пъти. Но в началото са били доста пъти. Но дядо ми е някакъв такъв много консервативен. Аз като бях малък, нещо така, това е много гадно. Той ми вика, такава дума гадно няма, пред мен няма да използваш. Е, какво е гадно, кое? И аз такъв... Сега си има български език тази дума. И аз такъв седя и викам, тръгвам да го казвам и спирам. Е така, малък пред него. Не може би го казвам. Беше ми забранил. Той вече е много стар. Какво ми кажа? Колко на бе стар? 78-9. А то ослепя. Ужас. Той е като дете вече такова, той е ти... Яко. Той ти беше много строг. Битка ти е някакъв. Той тати нас направи, ще ги вижда с тези брат. Значи, че не е направо тати като викне. Заставах като такова. Как да има басейна разпълнаха ли? А? Басейна разпълнаха ли? Що? С тия бабки там, дето постоянно скандали човек. Къде бе? На Кочево. А ви там ли го разпълвате? Ами къде? Аз ми че тук има ти къща, не? Къде ще живееш? Да, че си аз живеем. Като се жени за мен, ще имам къща. Аз и сега си имам къща. Тя година само препарати и допълване, много изпаляване. Да, живе там. И често сменене на филтри. Кристална работа. Кристална работа. Ние големите тето пак са такива, ги изгубяваш се. Да, изгубявам. Тата много пътат на опината. Не, те са големи пак са и до тук си. От миналата година, малко по-малко. И това е перфектно, колко да са. Миналата година се наложи да го преместя с 1 метър на юг и 1 метър на запад.
просто от миналата година. Та година всичко ми е окей, знам кой и слагам отдолу плоч, защото аз да издръвна, той е най-скъп наклон нагоре. Както и да е горната улица, от долната улица има 1,20 м дени. На един декор. 60 метра. Той е 60 на 16 или 18, как се падаш? Той аз чух дали да ни събера първия купа за вилата, ама века, аз съм скачил три пъти мани за купа. Не, ако е така, не, има причи свободното ми време. Свободното ми време, което си прави. Точи прави разни поливни инсталации, правих тази година. Като си так, и на помещение съм направил в тревата. И се отривиш, като си разкачки на помещение с все такъв телевизор. Какъв? 30 квадрата. Колко като барбекю реш? Не, като барбекю. Аз такова мислих да го правя. Това са на башката външен хол. И с винили, и с навсякъде с големи мрежи за комари. Е, това е идеално. С телевизор и хладилника е фул с пин. Би. Ражда си. Това е ти кефа. Ще е гъде басейн, а? Аз ще покажа. И като се измориш, бам басейна, релакска, избираш вътре, слушаш музичка. Аз последно много съм се разкрил с тия бири, всяка вечер. Някакъв вечер и аз както не пия, така имам две бири, три и вече съм много такъв весел. Имам старалежи в двора, котка. Таралежи в двора си имам. Абе те чух се разкарват, знаеш колко таралежи това не е твоя? Аз това е гава, гава ги опитвам се ги взема. Клопът зми. Аз един път си бях взема. Цяло семейство и се грижи за тях, трябва вода, мога да садиш. Аз си бях взема един майка ме накара гомаха. Е, вътре в къщата. Е, аз един кашон да си. Ти му скапваш животното, не е, ще ми това си иска естествен хелитат. Аз кубинът никога едно от първо. Аз звъни мамата. Ти паса с блъската дамата. Напред! Хайде го взем там мазда. Има 15 минути още. Бих вие да решавате. Тя няма претенции, я дява всичко. Тя не е претенциозна. На 9 септември гледаме втори черен дейк. Една супер продукция. Една супер продукция гледаме. Аз така се определих. Няма още тяло да снима с малко тренировката на първи отбор. Ето си фри после, да ще слушаш. It's okay.
какво е помещението от южната му страна? Батикева е такова зеленко. Чак това знаме, че прави 50 годишни. Оле. Ще снова добре, бе. И той кухни не е толкова малък, хищ даже. Не е голям си. Замени Диана, само лапко ще само аз го ползвам. Да, не, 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 това голяма газария. Няма такъв кив. Всичко е в дървета. Е, това е много готино, да има и сянка и такова зеленко. Никакви... Много поддържвам твоето. Никакви, трудно тази. Еми, докато съм направен, значи колко време. Семена, работи. Тази ленина. Семена, работи. Шките работи имам тук. Черита съм се направил на стойка. Това са газарики. Настат ли, да? Да. Скици, тя е, виж колко... Не бе, много хубаво, много хубаво. Това аз много искаме така къща. Нова играчка. Някакво село е. Нова играчка. Играчка на пластия год. Ама селото... Мята и че на 8-та минута съм на Страшна гара. С отварянето на вратата. Еми да. И после... там това ще гледаш през Саутхауса, нали? През това. През Балмакса влизаш по-вече. През Холмакс, да? Холмакс. А сега на Ирецко ще? Да, да, да. Скоростното, дето са трепти там, да? Да. Дето са трепти. Но второто колело всъщност се отклонява. Там още не съм се трепил. Не, бе, а то бива и. Аз съм се трепил по заводите само за себе. Там направо не съм падал още. Ами е удобно, защото и такива големи супермаркети има. Има да, бе, екстра, бе. Ти деца ми кои до само връх може скочиш. Да, къде... За кого да правя само връх? Някакво. А, хода, вчера ходих. Да се зареда от вино прямо бяло вино. Там е много дом, ти си между две ти обо, зато. А сега град ме малко хода вече. Малко е най ден. Вечер, като се пусна осветлението, ще си цели за камера, имам всичко, но това си е камера. Не, ми да, то ще става. Ма искам и отвънка да сложа по улиците малко, ма как това не ми е спешно. Аз там имам един приятел, има едно заведение, Макавели. Има, да, тя е точно срещу Макавелите ми улицата, едната. Кое едната? Улица. Точно срещу Макавели има един магазин, такъв някакъв. Смотам. Макавели, тя не мога приятел, който е. Какво ли ще има това на това приятел? Ами, тя там ма кражка с фана с това пич там, да той го работи, не да. Тя една слабичка, така дебичка. Да, само да видите тя колко. Кара един смарт. Смарт жълт, да. Аз я бях харесал, но изпусна. Да не се бяхме такова. Ама се бяхме такова. Да, бе, нищо, аз почнах да правя някакви мои си работи, по-ново време гледам вече с приятел, бам, дете, какви конкурси. Странична ножица. Карате? Не, няма значение, просто беше готино. Ако беше карате, ако мисля, че цялата публика ще да изригне публиката. 100 000 стадион ще да изриве. Да, ще да изриве стадион. Мар Дел Плата. И точно тази улица срещу Макавелито е асфалтираната ми е долната улица. Горната е след Макавелито пак ляво. То там от сега ще има една беседка. Не, да, там пянките са бяха. Някакъв пянки спът там, аз един път съм пил. А до Макавелито има един битов ресторант с басейновете, след фуличката. Да, Сети Георги. Механа Сети Георги. Зимаш.
лежи вече. Гривеца е блюдо, какво? Това куче направо, така... Така, като живеем заедно това куче, няма живе. Това куче ще го гледа бърши. Да, нещо ме тормози всеки ден. Ти кой курс? Пет. Е, ти завършаш. Супер. Това е специално сказано. Право. Ти е Бургас правен университет ли? Бургас е свободен. Има юридически факултет, да. Имам бях приятел там. Кой за бакалавър ли за? Магистър. Магистър за чудесно. Що за това 5 години? Си вземеш магистратурата, си вземеш книжката. Още един подълж. И си избираш мъжете. Да. Кво бе? Кво си хилиш? И още един подъл ще се взема. Амира да се върху. И ще ги оставя да живеят улица, пък аз ще си обикалям на ляло. И никакви бензинджи, само собствените на бензин. Само собствените. Ти ти учи? Да, национал сигурност. Започвам в Сърбия. София? Не, тук. Тук има ли? Ако нещо школа там за 6 месеца в тази академия. То тук има ли такова нещо? Да, има. Няма. А то какво е като... Какво излизаш като... като степен? И после една година ще си се. Да. И какво? Само една година. Те могат да го имат и за доста. Ай, не съм сигурен. Ако работи, може да спочна някъде работа. Един мой приятел трябва да завърши тази година в София и заминава сега в 20-та администратура. Не го познаваш, не съм до. Че може ти да си караш администратурата на България. Със Амира. Може и в щат, защо? Щат, ти ще е супер. Щат, и аз като тук направим министр, трябва. Да, покарам щати. Моня Корчо, как се върне? Ето, Корчо е в лявата лента. Затова. Е, там е друга стацията. Той така и ще си иди пак, да. Е, не ли знае, че лявата лента не е бърза? Да, така и ще си иди, това покарам. Ето, е, там е... диагноза. Те как го наложих този ключ, откъде се взема? Аз дори не знам, защо се появява някакви... Те всички ти ги докара... Радио ги докара в началото, те ми бяха... Той е на другия подава... Аз съм Василев. И той в Корчо е съм Василев. Той е на другия... А, за Кирчо го... Кирчо. Корчо и Кирчо и Корчо. Да, да. Обаче те ме сдръпнаха кебаб по достата после. От устата му дръпнаха кебаб. Ето е толкова педераса от върстите ме. Това няма нищо мъжко в това. Няма, той си има любовник. Те по цялата партия ни гледаш и куса. Да не говорим в София, Общинския съвет. И ръководство на София.
Вместо за обратно, али взимай, че ти карат и да... Не. Не да сигнал, топката не е. От Тивана излезнала някаква пружина или не знам какво, но така си и пак ме е погледна. Докато спа, аз го усетих, че го върна. Той Тиван не смена от спрете на футболисти. Ама това са свири и както задържа с краката си. Това да не е свири следи, ако това свири, като задържа? Задържа с краката така, ако задържиш легно и това са свири. Какво са свири? Това е за нас? За дам, естествено. Естествено е перпендикулярно. Аз никога повече не да излезе с нея. Заклевам се. Ние че му... Ние, това не е Кало Балов. Не, ние сме се разбрали да седим до 100 часа заедно. Ние не знаем, че се разбрали. Ето се, не знаеш какво правим. Ние излезнахме рано, отчехме, пихме кафета. И си тръгнахме. Сидяхме 2-3 часа. Тя е имала идея да има продължение. После да, какво правим, да ми само да ми пуска мухите и до там. И вчера е така, че съм с приятел. И Николай, че ми звъни, че трябва да отида до стадиона. И му викам, ала аз мен до стадиона имам за 10 минути работа. Не, не, аз тръгвам, имам заряза и сути в Белинград. И? После вината била в нас, а? Толкова ли скучен събеседник съм бе Христо? Не може бъдещ адвокат или юрист, в която и да е сфера, да е скучен събеседник. Това значи
Не си сбъркал образованието. Аз много говоря, човек, и се намирам за какво да говоря. Да, това ма кеф, защото аз пък цизирам с момиче, примерно. Ме е много трудно да говоря, бъде по тях. Такова ли? Ми, тя му такова. Ми, кажи цялата да му правим. Еми, много дълга, бе. Ими... Аз знам, че ме разбираш. Такова, такова. Аз много добре го знам български език, защото аз съм филолог за това. Не знаеш... Въпросът е, че... Един борец чешил да обяснява на друг борец, там нещо се борил с някой, какво направил. Ще му казал, е, аз тъмък да го натаковам и тъмък натаковам. Това знаеш ли? Да, борците ли така си го натаковам, натаковам? Yeah. Тъмък натаковам, аз го натаковам. Лошо. Как така ще и назад тази топка, бе? И що? Какво не се го удари той? Какво прави? Наступвам в хахиле си го удари. Ти си бил някакъв друг. Айде, лепко. Още хора пред, още! Сега ще изпусни, че победа. Вади топката, вади по някакъв начин топката. Това е си. Това последния?